Тази кола, ако и загасиш двигателя, ще може ли да запали пак? Еми, да. Еми, давай. И сега коп. Знаеш, що те спряга, бе? Не. Не знаеш? Е, къде да знам? Ти къде отиваш, бе? Къде отиваш сега в момента? Отивам на село, вива бабата. А, на село отиваш, а? Да. Като отиваш на село, знаеш какво трябва да имаш? А? Какво трябва да имаш в колата? Бензин, бе. Бензин? Ими как? Друго, какво трябва да имаш, бе? Документацията? Как е? А, за винетка ли ми говориш? Имам, бе. А, значи си чул за винетка. Вашето село все пак имате винетки, така ли? Да. А като ти имаш винетка, що не я виждам на стъклото, бе? А? На стъклото, бе, бе. Къде ти е винетката? Що не си е лепнал? Чай малко се. Тая винетка не мога да е слона на предното стъкло. Как ще е слона на предното стъкло, не мога да разбера аз? Как ще виждам пътя? Ти сега мен за главнав ли ме взимаш? А? Ми ти няма да я сложиш по средата, бе. Ще я сложиш в другия край. Ей, там ще я сложиш, виждаш ли? Слушай малко. Дали ще е в този ъгъл, дали ще е тук горе, дали ще е пред мен, дали ще е пред другия. Няма никакво значение. Пак няма мога да виждам. Пак ще ми пречи. Добре, като имаш винетка, къде я държиш, бе? Багажника, къде да я държа? В багажника? Е, на къде? Къде много да удобно. Айде сега, излез с мен, да видим къде е тая винетка. Ако имаш винетка, ще помогна да я сложиш, виждам, че имаш проблеми. Обаче, ако нямаш... Днешните полицаи тотално изпреколясаха. Кам, че... Давай, давай, отваряй. Тайма. Моля? О, хоу, сега не се окажеш, че и багажника е няма, а? Да не се я забрава при баба си. Багажника с ключа се отваря, бе. Аз е колото. Дай да ви. Дай да ви да се. Ето е. А? Може ми кажеш сега? Видя ли, че имаме?